Здрасте хора, днес ще играем Елена. Влизаме през Гошо. Да. Не, аз влизам през Светлина. Добре. Хубаво, аз влязах през Гошо. Просто чакай мъж. Гошо. Гошо, не ми излизаш, че играеш. Направо влизам през Светлина. Че Гошо не ми излизаш, че играеш. Че ще ни включи. Гошо, че през кой влизаш? И аз влизам през Светлина. Чакай. Той не вази много добре. Ти кеше не вази много добре. Ти къде си? Аз съм тук. Ана, аз бутам всички. Къде е? Ето ви. Ето последното, добре. Аз не мога да вляза. Опа. Не, излиза. Тук има хора. Излязам. Ето, излязах. Гошо, тук е червеното. Влез пръснени. Сина, исках му ключ до каранице. Къде е радостина? Той ще се разпълни. Кога? Пив ти гониш. Пип. Аре. Аз се скрих. Аз се скрих. Гошо, го виждам. Ето го. Станица.